Аре, също. Да. Също. Аре, готов. And when you are ready, with what? With this to yourself push this. Exactly. And this when you will turn, it will be okay. It will be in front and okay. Follow the road. Arrivate, is everything okay? Yes, yes. Here. Repeat again. Не знам, от тези... Нищо не правя. Нищо... Просто отивах... Гайтваре, гайтваре до тъм! Никво лете! Ама вървайте ми, ще отвлякоха в камерата! Вървите ми се отвлякоха... Когато се развъртах, вървите ми се отвлякоха в камерата! Не съм виновен аз! В смисъл, при развъртането! Аз какво съм виновен, бата? Този път върна си! Ти видя ли? Нали видя какво да, стана? Да, не видях, трябваше... Да. Внимате! Припери да. Да излетиш и после да се оправиш. Кое? Аз пуснах спирачката само за да... Не трябваше. Трябваше да продължиш така. Ама някой ми казал, прави си спирачката. После? Е. Аз после ви много.